И така, този влог ще започне с нашето пътешествие до Стара. И така продължаваме нашето пътешествие до залата с лонгбордовете. Времето е изключително добро. Ще се насладим с една кратка експедиция през тези страхотни пътища. Но да не се причукаме някъде и да ни отнесе някоя колица. Уоу, опасно близки станахме. И така, продължаваме. И в момента сме точно до нашата дестинация. На време за залата, бързо спускане, загрявка, 5 неща в едно. Мултифункционално. Доста добре. Пеца, как се чувстваш след това спускане? Доста добре, жив. Така. Очаквах да не съм. 15 минути по-рано. 15 минути по-рано. По-бързи от автобус сме даже. Ето, сега автобуса чак пристигна. Днеска ни отваряме залата и тренировката е безплатна. Много жалко, че никой от вас не може да дойде, за да прекара една безплатна тренировка с нас. Залата е почти празна. Но пак ще я завладеем. Снимаме как радя някакви неща. Снимай ме на този разчистен. Давай, Пеца, покажи им кой си. Знам къде ще правиш, аз съм навсякъде, брат. Давай. Марко. Само аз не скачам, но съм добър, обаче се разпрах малко ръчичката, защото е женствена. Ще видите какво става после във влоговете. Такива неща съм замислял. Давай, Пеца. Не знам. Я не знаю. Прой нещо е. Я играю на гармошки, прохожи, на виду, к съжалению, ден рождения. Сега ще ви покажа как един истински снимач ходи по трасето. Знам дали се рожден. Скутаме на там, скутаме там. Аз съм навсякъде. С това ли приключваме? Да. Прекрасно. Прекрасно. Заличката приключи. Сега грабваме бордовете. И потегнаме. И потегляме към нашата прекрасна къща 287, но сме само двама за момента. Пътешествие към дома. Важното е, че времето е изключително добро. Задръсванията са на лице отново. Пеца, какво се опитваш да постигнеш в момента? Картофи за 60 стотинки. Да оцелея. Да оцелееш. Каква е храната за един човек, за един студент, който иска да оцелее? Бой. Храната ми е бой. Да ме бият и аз да ги бия. Да бият кой? Да ги бия. Това ми е боя. Това ми е боя да ги бия, да строя замъци и да бягам по зелени треви. И когато слънчевата светлина падне отгоре, тя пада в момента. Ти не знаеш кога, какво се случва, защото хората идват и се отиват, брат. Пък ти ядеш ориз. Този нос не е хубав. И тече. Какво е това, което в момента ще си вземеш? Това е храната на боговете от Астро. Дай да направя един влог. Его е? Един влог, днес като влог. Гледаш, катник. Така ще се пренесат храната до там. Да, вземай. Избягали са. Къде си намалението? Сърцето ми. Ето ги. Бяха 90 и бяха по 700 грама. Не. Пецата продължава в търсенето на перфектната храна за един студент. И
Слънчевата светлина е супер изключително добра. Искам да забележите. От там. Да. Изключителен ден. Важното е, че беше топъл. Това е важното. Пеца, какво е това, брат? Това е моята количка. Шопинг количката в Пецата. Шопинг количка, да? Много добре. На автопилот. Виж, точно там ще отиде. Даже не е използвано. Ето, Не си в чекаута. Изключително. Excuse me? Шопинга в Сейнсбъргата мина. Сега един дядка назаревя за една поема за Свети Валентин. Ипси. Аз го запомних. Запомни ли го? Да. Готов ли си да я кажеш за Бога? Аз няма мога да я кажа. Не може да я кажеш. Не е смисъл. I'm suffering a heart attack. I'm sneezing through and through. I don't think I can recover. It's all because of you. It's all because of you. Ей, годей! Нашият сладък дом се вижда. Къща 287. Изключително най-добрата къща. Късният луч светлина пред къща 287. Като мега добре. От Ренесанса? Пецата е много добър луч светлина. Пецата е ренесансов боец. Косови! Какви са тия неща сега? Това ни е от болера, брат. Он странкът. Писънце. Free delivery. И това бомбоните на Лидо. Те си ги изхвърляте, брат. Какво се случи? Мега магиал съм. Кой път успяхме да се включим вратата? Това никога не се случва, защото вратата ни е бъгната и поне 4 пъти са проми, докато успеем да отключим. Колко високо почна да говоря? Ето така почна да говоря. Мега шега. Брат, що лампата ти е светната. Брат, тук има духове, човек. Брат, не знам. И кинефната квартира.